Здравейте! За тези, които не ме познават, аз съм Ангел Костадинов от Владко. Занимавам се с довършителни ремонти, декоративни мазилки, боядисване и шпакловки. До мен е моят 8 годишен син, който проявява все по-голям интерес към интериорните решения и, разбира се, към видеоигрите. Здравейте от мен! Казвам се Марио Костадинов и съм много щастлив да ви приветствам в това видео. През изминалите почивни празнични дни бях приятно изненадан. В това видео искам да благодаря на нашите партньори от Jaeger за комплимента, който получих. А сега е време да направим кратък анбоксинг. Да започваме! Време е да видим какво са ни изпратили. В кутията открихме каталог на цветовете на мазилката Jaeger Pearl. Това е декоративна боя с фин метален блясък и ефект на фин пясък. Нещо много по-нежно от Сахара. Подробна информация за мазилката може да намерите в официалният сайт на марката. И голямата изненада за моя милост, Jaeger Primer и Pearl мазилка с цвят Далия. Ако имате нужда от ремонт, не се колебайте да ни потръсте. Може да ни откриете в социалните мрежи и YouTube. Оставям линк в описанието. Благодарим ви, че гледахте видеото ми.